Здравейте хора, аз съм The Godfather. Днеска с мен е Асен и цял лабрадор. Асенски, нали? И цял лабрадор. Днеска ще играме Survival на Minecraft. Като не знам дали ще има втори епизод с тримата. Може би ще имам. Да. И ще И снимаме така. на Roblox. Да, и на Roblox и може да видите там описанието на канала. Добре, започваме. За къде тръгваме, момчета? Не знам. Не знам, брат. Там има един удавник, аз сега че го отепам. Ела ми бе, здранец. О не, той ще ме бие. Ого, то умре. Чакай, искам да го лутнем. Какво стана? Що да го лутнеш, брат? Да му взем здраните панталонки. О не, той умря. Айде, на къде тръгваме? Добре, аз искам да го... Ама не давайте, Просто искам да го аз пребия. да копам дърво. Добре, тук де... някой си устил дърво. О, ротен флеш. Моля да направим нещо. Вече не е твое. Чакай, бе, аз ще взема малко рибка. Вече не е твое. Добре, взимам рибка малко, е така да има. За дърва. Добре, отидете за дърва. Не знам, аз отивам да взимам някакви дърва, да си правим някакъв меч, защото... Трябваше да си сложи слушалките оттам от микрофона на слушалките. Нищо. Добре, ще почна с такова дърво. Дървото, бе, гей. Аз съм сам. Асенски, какво приказваш? Добре, сега цепя дърво с ръце. Този портал, ако се чудите, брат ми преди малко го лутна. И това е гати безумно. Добре, някой ми взима дървото. Не, ябълчица. Окей. Гъбки. Кой събираше гъбки? Аз мисля... Не знам, нека да оставих 3 гъбки там в честа на това. Да, аз го взех. Взе ги. Добре. Сега искам да направя една кирка, един меч и да си направим фурна. Окей. Аз почвам да трепям овци, момчета. Добре, мисля, че трябва да се разбереме. Какво да събира? Така, точно. Цял лабрадор е прав. Цял лабрадор, боже. Името ми е там тъпо, но... Добре. Окей, пребих овцата. Знаете кой е изобретателя на името му? Асенски. Даде ми вълна. Ябълчица. Между другото, ако се чудите, въобще не се казвам Асенски, просто така ми казват. Приякор. Като приякор ми е нещо такова. Добре, ще трепя крава. Малката крава няма да я трепя, защото няма да ми даде месо. Допреди малко се чудехме как да си кръстиме каналите. Пък аз съм кръстника, той е Godfather, мисля, че едно и също. Добре, момчета. Че аз ще се кръстя после... Преработено дърво. Как да се кръстя? Добре. Само да си направим крафтинг тейбъл. Значи правя 2 крафтинг тейбъла. Кой с дървото, момчета? Мисля, че аз не знам. С какво? С храната? Така. Аз ще съм с храната, момци. Аз съм събрал малко, ама... Нищо, аз ще я събирам вече. Окей. Добре, сега си... Вангел какво прави? Окей, 2 кирки и 3 меча. Мисля, че е добре. Чайс... 48. Този клип няма да е много дълъг, но ще направим втора част. Не мисля да е много дълъг, понеже никой няма да го гледа. Трябва да се ориентираме към тръгване, понеже то почти целият клип ще стане... Добре, аз искам да събера малко камък, защото трябва да си направя фърнес. Има жаба, за първи път виждам жаба. Асенски премени времето, Асенски... Не, няма да го сменяваме, не. Ще си играме по правилата, обаче малко кабълстон. Колко трябваше за фърнеса? Колко? Не, няма да изтреб. 9. Добре. Не, 8, май 8. Крафтинг тейбъл е 9 квадратчета. Копър не ни трябва. Между другото, после, кога ще снимаме базиците по телефона? Не знам, когато, не знам. Може утре да ги снимаме хора. Добре. Дали ще ни трябва шугаркейн или не? Скоро не мисля, че. Набутах се яко, обаче... Сега идват и паяците, и зомбитата, отвратителните неща. Ама
Аз имам, нали, такива леко Ако така хората ни материали. позволят само за един път да сменим времето, че много ме дразни. Хора позволяват да пишете долу в коментарите. Ама не. Какво? Много ме дразни, когато някой каже позволявате ли, пишете долу в коментарите. Добре, бе, ти ще го видиш след. Айде сега да го смениме, па Айде, аз ще го сменим. другия клип няма вече. Така, добре. Абе, аз събирам камък. Добре. Аз имам за печка. Така, искам сега, момчета, искам да вземете много храна. Много храна, аз съм момчето с печката и с дървото. Аз имам уреди на уреди. Имаш ли доста дърво? Доста не. Някой да събира камък. 21 камък имам. Ще събери още за всички. Марио, къде си? Къде си да ти дам малко дърво? Бе, разбираш, няма да си казваме кръстника цял лабрадор по време на клипа, понеже малко, нали. Тук съм. Нали, аз съм с камъка и не знам какво. Ама то почти ми се изхъби. Там има един камък. Кабелстонче. Обаче Марио, Христо, Няма. ела да ти дропна дърво. Чакай, бе, момче. Ето го ти оставям дърво. Ама не ми трябва дърво сега. Нали сме заедно оцеляваме. Той събира дървото. Не бе, не аз. Ето той ли ти? Аз събирам камък. Марио! Какво? Ма нали ти с печката на брат? Окей, вземете... Да бе, да, аз още не съм я направил, стой. Вие сте луди. Чай ще направя един каменен меч, Между защото другото, поя. преди клипа се заредихме с един даунът. Ето печката. Добре, Окей, аре, тук две има печки. въглища, момчета. О, копай, аз позабрих, че нямах с какво да си ги правим. Пръчки, трябват ми пръчки, ама нямам дърво. Аз имам. Някой да дойде да изкопае това. Да направим поръчки. Отивам за храна, момчета. Въпреки, че Аз не да ми направим трябва поръчки. поръчки. Кой е това, който е близо до мен? Аз. Окей. Не, аз Мани, отивам ти за... къде си? Трепя краби. Ай, трябва овци за... Имам една. Мгм. Тук има една. Да, я взема. Ама сива е тук. Тук има. Нищо е, няма значение, просто е... Бял намерих. Тук има лава. Така. Дайте да се ориентираме някак. Лава. Бял. О, кожа. Добре. Армъра... Я да видим в този чест какво е останало от Вангелчо. Да се ориентираме Нищо. към тръгване. Добре, ще си оставя пясъка тук. Да бе, сега ще тръгваме с... О, кокошка. Добре. Пера. Какво ни трябваше за лък? Нямам си никаква идея, но... Пръчки и паежина, мисля, че. Добре. И пера май. Добре, аз с кокошките. Марио, ела. Ела да направиш легло. Имаш ли вълна? Имам една вълна. Чакай. Ма трябва да е в един цвят май. Бял ли? Ето му бяло. Връщаме се след малко. Айде бе. Си готвим месото. И след малко тръгваме, понеже тук няма да прекарваме цялото време. Да. Готвиме си. Къде е печката? При мен е. Тук ама, Ето я. това е моята Ма той си храна. пече. Това е моята храна. Добре, ще отида за да... Ще сложи Не, слави. Не да остави ми пържолята. Добре. Коня се? Аз не съм. Тето! Аз имам само такива неизпечени. Имам и две кожи, ако ни потрябва за нещо. Гладен бях. Добре. Добре, мисля, че не е интересно как фарма дърво. Изгоря ми дървото. Така че след малко се връщам. Така, Вече сме на лодка. Вече се разбихме, вече... Така, събрахме си оф камера демек, без камерата. И
Асене? Асене спи. И сега ще Асенски! Да. ходиме някъде. Какво? Какво бе? Ето бе, аз съм тука. Виж ме. Ма не мога да плувам. Някой да ме взема лодка. Дай да му карам лодката аз. Що бе? Вангеля слезни от лодката. Ево да ме качиш на бордо, Марио. Вангеля качи се при Марио, аз ще си... Добре, аре, качвам се при мене. Аре бе. Качване на борда. Чекот се давам добра. Така, аз поне съм Окей. казала Така. Качвам се на бордо. Отиваме на където... къде е ето. Добре, къде отиваме сега? Отиваме където ни Хора, ще се понесе. върнем, когато стигнем дестинация, в която можем да отседнем и ще има и втора част. Айде, момче. Чухте, Асенчо. Да. Хора, мислиме това да бъде за сега. Вангели се смее, но да. Така, всички се смееме. Добре, мисля това да бъде за сега. Мисля, че си хвърлих меча, но той без това беше много слаб. Така че аз съм The Godfather. Това беше цял лабрадор, който се хили като не знам какво и другия Аз бях Асенски. кръстника. Кръстника. Така. Не знам дали ще става линк в описанието. Ще видиме. Ма, Да. Това ще бъде. Ще има втора част на всеки каналите. Така. Добре. Чао.